И здравейте отново. Значи, малко съм се развил извън епизода, понеже баника много неочаквано ми спра. Тук вече съм направил ферма за сиц. Така, изпекаме с айрана, не се тревожете, всичко. Така, печката ми остана едно дърво. Така, красота. Още малко ще тъмни, то вече се тъмни, тъй че всеки момент ще му да легна. Айде. Аре бе, легни. Гледайте колко бързо. Айде вече му е. Още ли? Ей, разкели. Така, сега. Малко съм за да гледневен, за това. Това там, бе. Дърволя, да. Чайте малко сега. Верно, че съм една съм сега. Още малко и вече имам едно пшеница. Вижте. Так, порасне още малко. Ина, да, нина. Така. Сега. Съправих малко 9 килостон. 9 няма, трябва да правя торчове от дървесина. Защото не намирам кол. Трябва печа си дърво. Не. Дали му е така? Не. Сори. Значи това за като се пече, ще отида да събера малко дърво, защото в момента май се схъбих цялото, не знам. Нека спани. Не се спам. Не знам, сега ще видим. Не спам. Да, пилето дава по 3 бутчета му. Както ми е предположил. Плохо сърбим от гръбката и ухото. Чакай. Аз малко дърво. Така. Така, сега. Викам вече се връщам. Аз от къде страна се върнах? Там беше. Да. Сега ще кажа. Къде съм? Да, тук. Тук. Ето е. Това. Защо тама. Да, така съм. Сега видим дали се спечу. Да, едно такова место. Обработено дърво. Сега. Имам вече 23 необработено дърво. Имам 2 стика. Ще ми трябват още. Сега. Събера толкова 8 дърво и правя стикове с тях. 18 стика. След 18 стика ще направя с това. Хопе. Дай ми стиковете. Носи ли в мен носа? Окей. Нека започваме да копам и... нищо не виждам. Ето тук. Тук трябва просто. Аре да е някаква руда, няма да е. Пак айра нещо. Нищо не намираме, затова няма да копаме.
Еми, вече това ни порасна ли, бе? Май. Не. Ей това, чакаме да расте. В тази кокошка ще мре. Аха, супер. Тук сме. Имам ли едно си две? Взема си, аз какво ги трепа, направо ще ги премама. Какво? И разни. Ела, пис, мать. Мать, пис. Матя. Матя. Аре, давай, раз. Мать, пис, мать. Вай, мать, пис, мать. Така. Изписах сръчица. Макар че май се носица не ставаше. Но тук стана. Не знам, не помня. Съм играл Майнкрафт. Доста време. Ей! Мърв. Супер. Мать писи. Пис, мец. Цели ще дадеш това. Аз съм стъпал вър. Тя не може. Окей, лати. Ой, другата дойде. Къде изчезна? Мога. Тая кокошка пак изчезна. Къде изчезна? Гледай. Добре. Това ще го оставим. Това ще оставим. Това. Също е това. Също съм тук. Готови сме. Това не е подредение за метал. Оле, сега дърво взимам. Бързо ще правя огради. Супер, бързо. Дърво. Взимай дърво, бебе. Бързо, че избягат. Така да спраха, не така спраци. Значи трябва ни това. После това. Така го правим. Бързо. Какво ще се получи? Нищо. Няма време за губени. Не! Пората, добре, тя ще ми трябва портата. Ма за как се правиха, бе? Как се правиха това, бе? Ето или се правиха, бе?